Thank you.
μπροστά. Υπό Βάιδανα υποσκάτει. Thank you.
20-ма. Може би. Thank you.
Oh!
телефона ви. И на мен е толкова се бари някакъв фонсор, кой ми гасна, но не бъде толкова. Аз съм някакъв, не си ми гасна, но бъде там. Thank you.
повече от мен.
прави ли това? Вземи един чай, значи добиваш надолу и, те чакам за половин час пред нас. Не е писал никой, бе. 8 часа пред нас.